Уважаеми дами и господа, областни и общински ръководители, скъпи гости на това събитие са Негово Преосвещенство Константийски епископ Яков, както и директорът на дирекция Образование и култура при община Пазарджик, госпожа Гергана Табакова. Скъп гост за всички нас и е госпожа Дора Дулчева към Регионално управление на образованието. Драги съграждани и гости, посвещаваме тази вечер в памет на Васил Иванов Кунчев Левски. Един човек кръстосал по ребърното ни отечество, за да припламват след него една по една светлинки, запалват се душите на поробените орачи и занаячии. Грубите им ръце се вдигат за клетва пред кръстосаните камай револвер и се множат и стават все повече и повече. Народът му даде едно име – Апостол на свободата. По неговите стъпки минаха водачите на априлското въстание. Днес, на 20 април, денят на Българската национална революция, когато преди 141 години в Копривщица гръмва първата пушка срещу османския поробител, представяме изложбата с заклятниците. Тя е осъществена с финансовото съдействие на община Пазарджик. Инициатор за подготовката и реализацията на изложбата е Регионален исторически музей Пазарджик с директор Борис Хаджийски. Заповядайте, господин Хаджийски. Преосвещенство, госпожо Табакова, госпожо Дулчева, дами и господа, тази година се навършват 180 години от рождението на апостола на свободата Васил Левски. Нашите инициативи започнаха още на 6 февруари с един електронен албум, който показва неговите съмишленици, са заклятниците в Пазарджик и апелирахме към жителите на Пазарджик да споделят, ако имат снимки, документи, свързани с тези бележити българи пазарджиклии. В края на годината ще публикуваме на страницата на музея всичко това, което сме получили като дарения. Най-важната изява, разбира се, е изложбата с заклятниците, с която възкрасяваме спомена с заклятниците на Васил Левски в Пазарджик, съмишлениците, хората също с голям дял, малко по-късно за осъществяването на априлското въстание и за освобождението на България. Защото дейността на Левски, априлското въстание и освобождението на България са неразривно свързани. Искам да благодаря, много важно е да се отбележи участието на община Пазарджик, подкрепата, която тя ни дава. Художествена галерия Станислав Успешки, с която имаме прекрасни взаимоотношения, поредна изложба съвместна. Национален военно-исторически музей София, който ни предоставя от своята експозиция светинята, дяконското кръче на апостола Левски, който не е идвал до сега в Пазарджик. Художника Васил Петров, който нарисува творби специално за тази изложба. Искам да благодаря на Пенка Николова и на колегите ми от музея, които направиха така, че изложбата да е факт. Надявам се, че не изпускам никого и сигурен съм, че от днешния ден до 31 май, когато всъщност ще продължи изложбата, ще имаме възможността да посрещаме много гости и от Пазарджик, и гостуващи групи, защото в тази година наистина е важно да отбележим всенародно
180 години от рождението на най-великия българин, апостол на свободата. Искам да съобща, че още утре от Пловдив ще дойдат от училище Рания Княгиня 700 деца, които ще посетят музея. Това е удоволствие за нас и чест. Сигурен съм, че и всички училища в Пазарджик ще дойдат, за да видят тази изложба, тъй като тя е изключително важна за възпитанието на младите поколения, които растат и които трябва да знаят кой е Левски, кои са били неговите съмишленици и как всъщност са се борили против турския поробител и са освободили България малко по-късно, за да имаме възможност да сме свободни и да избираме свободно. Благодаря ви за това, че сте гости на музея. Благодаря ви, че почетохте откриването на изложбата. Благодаря на ансамбъла за народни песни дами. Благодаря и на момчетата, които малко по-късно ще видите чудесия. И давам думата всъщност на куратора на изложбата Пенка Николова, за да ви представи накратко какво сме експонирали днес. Заповядайте. Благодаря. Наш партньор в случая колегите от художествена галерия Станислав Успенски, без които нашата изложба ще бъде по-бедна. И на мен много ми се иска да чуя директора на художествената галерия Станислав Успенски, Симеон Добачев, за това, което те представят днес в настоящата изложба. Добър вечер, дами и господа, добре дошли. Както каза колегата Каджийски, в годините успешно партнираме помежду си, макар че делим една сграда, успяваме да правим съвместни изложби и някакси мисля, че вдигаме и нивото на тези изложби. Хубавото на художествена галерия Станислав Успенски, че притежава много голяма част от картините, посветени на историческа тематика, свързани с Априлското въстание, с революционната дейност. Ние сме галерията, която притежава най-много творби, посветени на това нещо, което ни дава възможността успешно да партнираме и във всяка една инициатива на музея да се включим покана за това. В днешната изложба ние представяме 17 творби, като емблематичната творба с заклятниците на професор Поплилов е нещо, което беше в моето детство в христомати, в учебници и това е творба, която притежавам и се гордеем с нея. Радвам се, че сте тук, че днес си спомняме за Апостола и надявам се да, както каза и господин Каджийски, повече млади хора да видят това, защото една изложба, която съчетава историческите реликви и изкуството, погледнато през погледа на художника в историята, става по-богата и надявам се да ви хареса изложбата. Благодаря. За мен е чест и истинско удоволствие да дам думата на куратор на изложбата с заклятниците, госпожа Пенка Николова, главен уредник в Регионален исторически музей в Пазарджик, която ще ни представи изложбата. Уважаеми съграждани, гости, колеги, приятели, добре дошли. Творческият екип от специалисти на двата културни института, музей и галерия, подготвихме с изключителен респект и с още по-голяма любов към създаването. При подбора на фотографиите и на илюстративния материал имахме за основен критерий да представим онова, което притежаваме като оригинал и рядка, ранна творба. Рядко срещани литографии са част от нашата експозиция на един от най-известните художници и фотографии, рисувал и снимал Левски. Георги Данчов Зографкина. Това е всъщност единственият художник, който е рисувал Левски, след като го е познавал на живо. Всички останали художници
рисуват творбите си на основата на илюстрации, снимки и спомени. Две от тези творби, които са изключително редки. Едната е Дякон Игнатий, която ви посреща в началото на нашата експозиция, е от 1888 година. Преди 10 години, когато разговарях с Жечко Попов, който изследва делото на най-вече художествените творби, посветени на Апостола, той се опита да намери още няколко такива творби в Националния архив. И тогава каза: колеги от Пазарджик, пазете си тази литография. До тук съм изборил само 4, които са в Националния архив. Тази литография днес е в експозицията. Другата литография, пак на Георги Данчев Черкезина, е един образ на онзи, който написа записки по българските въстания и който сподели: ние стъпвахме в стъпките на този наш велик знаменосец и велик апостол. Симеон Влайков прави една, по мнението на художниците, малко наивна литография на тема обесването на Васил Левски. Отрихме я заедно с млади момичета и момчета от полицейското училище, заедно с тяхния ръководител на кръжока. И тя влезе в фондовете благодарение на тази издирвателска дейност на този кръжок. Обесването на Васил Левски е една изключителна литография. Малко трудно се е запазила през времето, но реставрирана тя също е в нашата експозиция. Две литографии, за които съвсем близките последните няколко дни се случи така, че един от художниците продължава да издирва най-автентични такива литографии. Копистите прави литографии и се оказва, че две от тези литографии са също част от фонда на Регионален исторически музей Пазарджик. Това са литографиите, които разказват за сраженията на четата на Хаджидината и Стефан Калета през 1868 година. Тези литографии също са в нашата експозиция. Христо Данов е направил една изключителна печатна репродукция и за да бъде с добро качество, го е направил в Виена. По полицейската снимка на Левски виждате я точно среща. Един рисуван портрет влезе в нашата експозиция. Рисуван портрет на художника Цветан Пелов, който е нарисувал Теофил Бейков, един изключителен начин. Той е познайник на Левски, съзаклятник от Калудево. Когато започва априлското въстание, той е част от онези, които воюват. След погрома на въстание е хванат заедно с неговия племенник. За това ни разказва нашия знаменит съгражданин Константин Величков в неговата творба. Когато ги довеждат в Пазарджик, близо до църквата Света Богородица и Дигната Весил, и когато е трябвало да ги обесят, толкова силно е плакал неговия племенник, че Теофил Бейков го утешава с едно единствено изречение: не бой се, чедо, лесни се умира. Тази творба също влезе в експозицията на днешната ни изложба. В витрините, които сме представили в нашата експозиция, има един изключителен календар от 1875 година. В една малка витрина, но той е много значим, защото неговия издател е не кой да е, а самия Христо Ботев. В централните витрини сме представили възпоменателни снимки на Апостола. Рядко са, знаете, на пръстите на двете ръце едва ли могат да се изборят оригиналните снимки, запазени от Апостола. Една част от тях се съхраняват в Националния архивохранилище, най-вече в Български исторически архив и Националната библиотека Свети Светите и Методий, някои други в национални музеи. Ние имаме една, която е ранна възпоменателна
две, които са малко по-късни споменателно, от 1883 година. И една фамилна снимка, на която се намира и сестрата на апостола Васил Левски. Ще я видите. Пред вас в витрините, в малка витрина сме представили и символите на революционната клетва. През ноември 1872 година апостола сам написва народна клетва, по която да се заклева всички комитетски лица. Трябва да ви кажа, че историци и учени прозират и виждат на много места по време на априлското въстание. Тази клетва продължава да работи няколко години след смъртта на апостола. И по тази клетва се заклеват и априлци през 1856 година. Във витрината сме представили атрибутите, символите на тази клетва. Свещено Евангелие от 1865 година, което е притежание на Регионален исторически музей Пазарджик, камал преди 2 века и един револвер. Този револвер е револвер Гасер. Той е фабрично производство. И преди 10 години, когато тук в Пазарджик гостуваха част от личните вещи на апостола, се оказа, че преглеждайки с моите колеги от Регионалния музей личния револвер на Левски, се оказа, че той е идентичен с този, който ние притежаваме. Разбира се, че това не е револверът на Левски, но той е един и същ, защото са фабрично производство с този предмет. Пред тези атрибути, пред тези символи се заклеват с онази клетва, излязла изпод ръката на Левски, комитетските принципи. В една от малките витрини сме представили и първата научна биография на Левски от Иван Анджиев. Притежаваме я. Това отпечатването е през 1945 година. И още нещо. Една покана до касиера на нашия революционен комитет Мик Стефанов за откриването на паметник Васил Левски. Уважаеми дами и господа, изключителна отговорност, но и рядък професионален шанс и привилегия да работиш изложба, посветена на най-великия син на България. Защо да мерим ръст с думите му е непосилно. За него сякаш по-приляга да помълчим, а не да празнославим. Словата му достигнали до нас са най-ярките знаци по пътя ни, за да ни изведат напред във времето. Затова всяка негова дума е сякаш най-скъпата заръка за нас, наследниците му, които живеят в свободна България. Съвремието ни предлага редица предизвикателства. Днес е модерно да тегли дебела черта между родина и държава. Обичаш родината, не обичаш държавата. А родината е наша и винаги е била наша. Държавата си можем да подредим така, както я вленуваше апостол. Затова, за да си вдъхнем кураж за сегашното, за да си вдъхнем вяра в самите себе си, пак ще се хванем за словата на апостола. Левски вярваше в бъдещето на държавата ни още преди нея да я има. Левски вярваше, че родината му ще стане държава, чиста република. Не каква да е. Чиста. Дали заслужаваме да имаме тази светиня? Ако свободни, не следваме длъжностите си на българи. Дали освен да сложим портрета му на най-видно място, следваме и заръките му? Дали помним страшните думи на народната клетва, излязла изпод ръката му, с
която тайно се заклеват комитетските лица. Днес в таинството на съзаклятието, с народната клетва, написана от апостола, с която са се заклевали априлци, ще ни принесат изпълнителите от представителите на състав Чудесия, Христо, Ярослав, Иван, Спас, Георги, Благовест. Нека да чуем. Заклевам се в Евангелието. Заклевам се в Евангелието. В честта си и в отечеството си. В честта си и в отечеството си. Пред Бога и пред най-честното събрание на съзаклятието. Пред Бога и пред най-честното събрание на съзаклятието. Че от всичко, което ми се яви, Че от всичко, което ми се яви, няма да кажа и открия никому нищо. няма да кажа и открия никому нищо. До смърт и до гроб. До смърт и до гроб. Заклевам се и обещавам какво? Заклевам се и обещавам какво? Че полагам за святата тази цел живот и имот. Че полагам за святата тази цел живот и имот. Заклевам се и обещавам Заклевам се и обещавам безусловна покорност на законите на заповедта безусловна покорност на законите и заповедта на съзаклятния таен централен български революционен комитет, на съзаклятния таен централен български революционен комитет, съвременно мълчание и тайност на делата. съвременно мълчание и тайност на делата. А в противен случай, ако бъда предател или престъпник, съгласявам се да бъда прободен от оръжието на това съзаклятие, което има длъжност да ме брани, а и право да ме съди. Заклевам се. Звучи достойно ест църковният химн Възхвала на Света Богородица, който апостолът обича и често изпълнява. Добре дошли на изложбата Съзаклятници.